Тони Димитрова. Какво да бъде? Ти сериозно? Ходи ми се на плаж вече, нали? Време и не мога да ви откажа. Те знаят, че тук е Иван Ненков, автора на тази версия на текста. Ванка, където и да си, целувам те по брадата. Сянка на птица над късните плажове слиза, бяга подобно на палък хлапак бриза. Пясъчни спомени ронят се пак, вече усещам предесенен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна, ала надежда има една, помагайте! Ах, морето, в мен остава. То навярно морето ме спасява. Сянка на птица, страхотен глас, литна, сякаш душа на самотен моряк, скитник. Кой ще опита сега да я спре? Нейно е силното синьо море, нейния път ще чертаят отгоре звездите. Бряг си намира всяка вълна и надежда има една. Ах, морето, в мен остава. То навярно е, което ме спасява. Спасява. Ах, морето, в мен остава. То навярно е, което ни спасява.